Здравейте! Здрасти! Вие отново сте с Грамаданчо и с нашия преглед на детски читателски календар или детски читателски дневник. Mm-hmm. Сега ще разгледаме книжките, които сме приготвили и сме прочели. Да, благодаря ти, че ми помагаш. Тук ще започнем от книжките за най-малки. И това, например, е книжка, в която има думички за най-малките дечица, написано до 2 години. И малко странно на първата страничка се вижда точно тоалетна, но всъщност вътре може да видите много думички за малки дечица, които те да се учат да казват като гребло или да посочват, да разпознават. Въобще забавата за тях е хубава, особено с тези прозорчета, където могат да навират пръстче и да поглеждат какво има на следващата или на предната страничка. Следващата книжка, и отново е и с твърди страници, което е много важно за детските книжки. Това е за жителната питка. За жителната питка? Кажи за жителната питка ти. Ами, тати преди малко я беше прочел, защото не бяхме прочели. Mm-hmm. И беше много забавно и смешно. Да, естествено, че за да бъде една книжка забавна за децата, е хубаво естествено да я изиграете. Т.е. с гласа си, да изиграете и в случая жителната питка или пък Кумчо Вълчо, Зайко Байко, който бърза и така, или Лукавата лисичка. Естествено имаше и песничка, попяхме заедно и това беше за жителната питка, подходяща за дечица. Пак казвам, че е хубаво да се започне с четенето на книжки на деца от най-малка възраст. Предполагам, може би от следващия път, може би ще се включи и Ради. В момента тя реши да поспи за малко. И затова не присъства в този епизод. Следващата книжка е за Франклин. Аз прочетох до някъде и ми беше интересно. Mm-hmm. А пък аз вие прочетох цялата. Да. И мисля, че тук може да видите връзка към книжката с аудиозаписа, така че да можете да я изслушате и вие. Франклин е доста така, доста често срещан герой, когато трябва да се чете детска книжка, защото има, ето може да видите тук, колко много книжки. Историките са интересни, точно записани да хванат интереса на дете, бих казал между 3 и 6 години. Те са там, слушат и се преживяват заедно с Франклин. В конкретния случай беше как Франклин си прави таен клуб и как всъщност разбира, че добре да не дели своите приятели. Във всяка една от историите за Франклин се разбират някои хубави неща за живота. В случая е за приятелите. Следващата книжка е за детето на Грозолака. Детето на Грозолака. Ти днес си много активен. Добре, кажи за детето на Грозолака. Или не се сещаш много? Не се сещам много. Добре. Тази книжка, макар нейния формат и привидно обем да е голям, всъщност не е голяма. На всяка страница пише по съвсем малко текст. Ето, да речем тук. И как едно измислено същество
Грозолака, а и неговото дете, тръгват да намерят страшната мишка, която с малко хитрост наистина се оказва страшна. Детето на Грозолака, книжчица за лека нощ за малки дечица. Годините, бих казал, пак някъде там. Около 4-6 години е била напълно подходяща да си прочете тази книжка. Това е за как Петсън и Филдес изплашиха лисицата. Да, поредната весела история за котето Филдес и за неговия стопанин Петсън. Тук те, след като получават предупреждение от съседа Густавсон, решават да направят един план как да изплашат лисицата. Бих казал, че наподобява малко на... Сещаш ли се, Боро, като гледахме Сам в къщи? Сам в къщи. Да. И така направиха и те план. Как, само, че заедно. Да, направиха плана заедно. Как да изплащат лисицата. Дали хващат лисицата или не, това ще оставя на вас да разберете, прочитайки тази книжка. Искам само да покажа колко интересни са нейните илюстрации. Затова, ето. Да, те всъщност, илюстрациите изразяват и самото действие. Ето, тук може да видите Петсън, как измисля плана и как най-накрая открива и казва Еврика за хитрия си план. Тази книжка също може да намерите в линковете долу, защото и нея сме я прочели и ще я предоставим на вас, за да я изслушате. От Свен Норквист, как Петсън и Филдес изплашиха лисицата. Следващата книжка е Момин Трол строи къща от Тове Янсон. Тове Янсон. Комикс, който аз вече съм го прочел. Ми беше интересно. Исках да го прочета за един ден. Да, това беше вярно. След като взехме книжката, Борко не можа да я остави, докато не я прочетем. Защото ето, самата за нас вече любима поредица за Мумин Троловете на Тове Янсон се оказа, че има и вариант комикс, което е супер за едно дете. И естествено, поредната интересна историка с Мумин Трол и неговите приятели. И той не спира да се опитва да направи къща. Да, в случая той строи къща. Има ли някой, който му пречи или му помага? Получава ли се къщата? Ще разберете, когато прочетете комиксът Мумин Трол строи къща от Тове Янсон. Идва следващата интересна книга. Книжка на Никола Райков. Какво е? Книга-игра. За още по-голямото приключение на малкото тълъсъмче. Да, на малкото тълъсъмче. Какво е книга-игра, Боре? Книга-игра е, примерно като прочетеш, че малкото тълъсъмче е валял много дъжд и се е загубило къщата. И там пише на коя страница да отидеш и може да си избереш. Да, това е характерното за книгите и игри. Те не се четат от корица до корица. Самите деца в случая избират какво да бъде следващото действие. И така Никола Райков е написал, ще да кажа, една много интересна история, но всъщност тук са много истории и те са все интересни. Как тълъсъмчето
може би отива на юг или на север, или решава да остане в страната на приказките, населища, за да си намери къща. Следващата книга Магим. Аха, тук не казахме за колко годишни горе-долу. Тук бих казал, че ако децата вече ще четат сами комиксът, може би от към 5 до 8 годинки е все интересно. Ако ще им четете вие, може и по-отрано. Естествено, че ще ги зарадвате. С Никола Райков и историите за това съмчето, мисля, че горе-долу бих казал, че възрастовия диапазон е по-голям. Може би от към 3 до към до когато им е интересно на децата. Тези, години от до винаги са условни, това трябва да го имате предвид. И що ме е интересно на едно дете, а и на родителите, книжката може да се чете, така че от 3 нагоре аз бих чел тази книжка на децата за това съмчето. Следващата книжка, Маги? Следващата книжка е Кометата идва, отново на Тове Янсон. Там Мумин Трол и още негови приятели се опитват да избягат от кометата, която идва, като се скриват в една пещера. Но това не е комикс. Това не е комикс. Добре, ето показвам. Това не е комикс. Това е книжка. Това е книжка. Я кажа, Боре, беше ли интересна тази книжка? Да. Беше ли забавна? Да. Имаше ли бой? Да. С онзи отровен храст. И дето господите Снорх хвърли един камък и не я биваше в преценуването и каза: "Ох, убих го!" Да, тя оцели Мумин Трол. Вместо храстът. Въобще, оказва се, че Тове Янсон пише доста, доста увлекателно в своите истории за... И също дето за Мумин Трол. Мумин Трол каза: това беше. Да. Да оставим да прочитат и те. Или да изслушат, защото също сме записали цялата книжка. Сме си я записали, за да можем пак да си я слушаме. Много характерно за историките за Мумин Троловите е, че всички герои са някакви измислени същества, като самите Мумин Тролове, Хемулата, Хатифнатите, Снус Мумрик и така нататък. Господин Плах. Да, такова нещо има. Така ли? Да. Добре, остави го. Но всъщност и самите начинът на историката също е много по абсурден начин се случват нещата. Да речем, те бягат от кометата, за да се спасят, и изведнъж Хемулата изпуснал някаква марка и се връщат 2 км, за да търсят една марка. Нали? А пък идва края на света. Уж. И така де, много се забавлявахме, когато четахме за Мумин Троловите, книжка 2, Кометата идва. Следващата книжка, ще ти дам възможност да говориш повече. Следващата книжка е за Съка с Сърдуня. Тя е много интересна. Разказва се как едно момиче поначало не харесва името си, но после свиква с него, като среща и други странни, чудачи деца. Ето, примерно, тук. Тук среща баба си и дядо си. Ето тук.
тя тръгва за да спаси осмия континент, който прилича на отворена книга. Там в осмия континент се измислят приказките, събират се от другите страни и всичко става много интересно. Там има 4-те пътя. Mm-hmm. Да кажа ли малко и аз за книжката? Добре. Добре. Книгата е написана от Елиф Шафак. Точно така. Авторката и на книги за големи, като Любов, например, предполагам сте чували, особено за ако гледат и възрастни, а не само деца. В книжката присъщо, може би, на Елиф Шафак и на други подобни автори, има така изведени сентенции за живота. Нали, директно като някаква формула. И по този начин тя също представлява интерес за четящия да погледне по един друг начин живота. Примерно, ставаше дума, че големите все се карат, нали, все казват, че е хубаво да си четат книги, а самите те не четат книги. И Съка Сърдуня се чуди защо това е така. Има и други много интересни мисли. Аз лично, когато четох книжката, понеже я прочете и Маги, и аз, първо ти я прочете, нали? Да. Бих казал, че мога да я разделя така горе-долу на две части. Първата е до момента, в който тя среща двете деца, двете прекъсни деца, и втори момент след това. Историката с тях. Съка Сърдуня от Елиф Шафак. Интересна книжка за според мен около 9 годишни деца и нагоре. Тя би представлявала голям интерес и естествено ще могат да директно някои сентенции да си изварят те. Следващата книга е за двете кралства. Тя е много хубава. Разказва се какво става, когато, примерно, някое дете се разсърди или се засмее. Как различните лордове и принцеси идват на помощ. Примерно, кралица обич или кралица омраза. Mm-hmm. Да кажа ли и аз нещо? Mm-hmm. Да, ако искаш ти още. Или не се сещаш. Примерно това е кралица Любов. Да, кралица Любов. Първо, книгата е от български автор Катя Антонова и илюстрациите са от Мартина Андонова. Бих казал, че и текстът, и илюстрациите са нестандартни, но в добрия смисъл. Тоест, няма тук нещо обичайно да прочетете. Това отново са едни истории за живота. И бих казал, авторката се опитва да покаже на децата защо на света има и радост, и тъга. В общия случай. Да. И как те всъщност трябва да слушат гласовете на кралството на щастието. Като вътре има няколко глави, бих казал колко са, около 10-15 глави с различни случки и как винаги се борят злото и доброто
И естествено, доброто побеждава. Винаги. Доброто винаги побеждава. Аз, когато четох книгата, пак я четохме отделно аз и Маги, Маги я прочете, после аз. Аз, когато четох книгата и за тези истории, много ми наподобяваха на нещо като притча. Тоест, отначало авторката казва за какво е, как се борят доброто и злото, и след това дава някакъв пример за детенце, което отначало е било подвластно на злото. Не бих казал на злото, но на кралството на нещастието. И след това, слушайки гласовете на кралството на нещастието, то израства и то става по-добро и то вижда света по съвсем друг и хубав начин. Затова си мисля, че тази книга е много добър, нещо много добро, което можете да дадете в ръцете на вашето дете. А и защо не, честно казвам, мислех си го, да речем, ако се стане някаква случка у вас, защо не вместо поредното конско, което да прочетете на децата си, т.е. нали, да им се карате, защо не да отгърнете точно на съответната историка и да я прочетете на детето, за да видите как това нещо наистина може би ще помогне, карайки го да се вслуша и в гласовете на щастието. Двете кралства от Катя Антонова. Тук, понеже вече си говорим за чувства и за как да кажа, по-абстрактни неща, ако давате на детето то само да я прочете, може би годините трябва да са над 10, за да разбере книгата. Ако вие четете на децата и правите коментари тук-там, естествено, че може и за по-малки деца. И последната книжка е една книжка, която намерихме при баба. Това е от старите книжки в периода, когато Грамаданчо, аз, тати, бях дете и четях много книги и игри. Реших да взема една от тях. Честно казвам, бях тотално забравил за какво става въпрос в тази и да я прочетем с Борко, защото на него много му хареса, много му харесаха историите за това съмчето на Никола Райков. Тази е Сафари на смъртта. Интересна е, но със сигурност е за по-големи деца, отколкото аз се опитах да я прочета на Борко. И другото, което е, точно в тази книга нямаше много избор, който да се дава на читателя, да избира какво се случи нататък. Той просто трябваше да следва следваща и следваща глава. Примерни на 37, примерни на 94, оттам на 63. И много рядко правихме избор, затова може би не беше най-сполучливия вариант, който избрахме, но ние имаме още от книгите и игри и ще продължаваме да ги четем. Това бяха книгите, които прочетахме и записваме под номер 3 в нашия детски читателски дневник. Продължаваме да четем. Аз бях Грамаданчо, Маги и Борко. И сега тук отправяме призивите за какво? За харесване. Харесайте това видео. Коментирайте отдолу. Какво вие чете? И се абонирайте. Цък. Ти нещо да кажеш? Не. Продължавайте да ни гледате.
продължавайте да ни гледате. Споделяйте. И така, довиждане от нас. Чао! Чао! Някой пак трябва да натисне копчето. Някой трябва да натисне копчето. Някой трябва да натисне копчето. Кой?